Румен Радев е роден 63-та година в Димитровград, 18 години по-късно завършва МГТУ в Хасково. После получава военно образование, даже на два пъти, през 92-та и 2002-та, за кратко се учи в военно-въздушния колеж Максуел. Къде? Може да е той, разбира се, че в САЩ. Защо не е отишъл в някой вуз в Челябинск или Нижни Новгород? Причината е същата, поради която неговият верен адютант Слави Василев завършва Бостонския, а не Владивостокския университет. Всеки русороб рязко става русофоб. Стане ли дума за собствения му, с извинение, газ?